Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Сега гост в нашето студио е издателят, журналистът, писателят Христо Георгиев. Здравейте! Благодаря ви много, че сте в това студио. Господин Георгиев, предния път тук стояха Велислава Дърева и Анжел Вагенщайн и те двамата се обединиха около идеята, че сега е сталинградската битка за паметта на българския народ. Точно така. Тъй като ставаме свидетели на ежедневни системни подмени на исторически факти, на преувеличения, на много градомански психодесни митове, както ги наричам аз. И понеже съм изключителен фен на вашите статии, които се появиха в Поглед Инфо, а преди това в Дума, разбира се, искам да поговорим с вас за някои от тези митове, тъй като май ще трябва да се връщаме в началните класове на гимназията, за да си преговаряме основни факти. Нека да почнем от там. Народният съд, според днешната голяма митология, той е изключително кървав, жесток, най-отмъстителният народен съд във всички, от всички страни в Европа, изключителна жестокост, началото на тежките и гадни комунистически репресии. Има ли нещо вярно в това, което ви казвам? Има нещо вярно, че има осъдени на смърт хора от Народния съд. Но от тук нататък започват, така както ги нарекохте вие, преувеличенията. Те с космически размери придобиват. Истината е и това, че не случайно нашите първи мъже на България са отведени в Москва, стоят 2 месеца там и Съветския съюз след това ги връща в България да се съдат. Но и то защо? Той се налага над американците и англичаните, защото те искат Народния ни съд да бъде в Италия. Да бъде в Италия. Да съдят нашите управници в Италия. Точно така. А пък, никой не го казва. Да. Сърбите искат при тях. Техните, по место престъпленията им да се съдят. Гърците също. Да. И тук вече се налага, и като имате предвид, че това е нашия първия съд, който има. В началото на 45-та. Преди това няма. Преди това си има избивания, увесвания с главата нагоре, както е случая с Мусолини и неговата любовница Клара Петачи. Да. А какви са цифрите, сухата статистика на Народния съд, тъй като май в пламъка на преувеличенията никой не издирва числата? Какво точно го сетете? Те са цифрите, никой не ги оспорва. Това са, намират се в едно сведение на главния прокурор Иван Петров, т.е. тогава е все още монархия, не е република, от юли 45-та година до ЦК на БКП, т.е. партията не може да се лъже да. В това. И в тази автентичност никой не е спорил. Общо са осъдените 10 919, от тях смъртни присъди са 2618, изпълнени 1046. И има още доста присъди до животни на 10 години, на 2. И една графа има, която кой знае защо пак никой не я споменава. Какво? Тя е на оправданите. Има оправдани от Народния съд. Разбира се. От безчовечния кървав Народен съд. Колко са оправдани? Оправдани са 1485 човека. От тези 10 000. Да. Интересно, тази статистика наистина обикновено се премълчава, тъй като цифрата се така се хиперболизира. Сега, също така, покрай Народния съд се казва, комунистите избиха цвета на българската нация. Унищожили са цвета на българската нация. Кои са осъдените и може би сега, да го първо кажем? Първо искам да започнем от това, кой е избил цвета на българската нация. Една огромна фалшификация е това. Значи, нашия фюрер, кандидат за фюрер, Иван Дочев, да, шефа на българските национални легиони, в своята книга, неговата Майн Кампф, пише черно на бяло, както се казва. Земеделците бяха много по-кръвожадни от комунистите. Те убиха много повече от комунистите. Защото вижте какво се оказва. Оказва се, че комунистите са отмъстителни. Земеделците, се говори, че от 23-та до 44-та година са убити повече земеделци, отколкото комунисти. Да. Те не са отмъстителни. Анархистите не са отмъстителни. Другите, оказва се, че само те. Земеделците отсъстват. И самия Иван Дочев казва, земеделците убиха много повече хора. Да. От тук се започва. Друг е въпросът вече, в първите седмици и 1-2 месеца, така нареченото стихийно народно отмъщение, което никой не може да запти. Опитват се,
да го направят, но не могат, макар че всичките казват, че това е под ръководството на БКП. И на първо, тогава правителството е, се състои... Ако... Но Отечественият фронт правителството. В Отечественият фронт влизат и хора, които ние считаме за фашисти. Тогава, например, какъв е шефа на правителството? Кимон Георгиев. Кимон Георгиев. Един от идеолозите на Деветоюнския преврат. Защитник на репресиите. 24-та година, 34-та година, когато взима властта пак, се счита, че е фашистски преврат. По негово време се убити. И между другото, една много интересна тема, която сега по-добре да не я започваме, защото е дълга. Защо процеса срещу убийците, които няма спор въобще, и десни, и леви, всички се гносат от тях. 25-та година, априлските събития. И в това се провежда чак 54-та година. Да. Там е Иван Вълков, там е кървавите капитани и поручи, защото тогава би трябвало да погледнат на последимата скамейка, да седнат някой от правителството. И как те сами себе си избиват? Да не говорим, че са и масони. Да. В едни и същи масонски ложи. Въобще темата е огромна, по-добре да няма закачане. Може отделно предаване да направим по тази тема. Аз искам да ви прочета нещо тук. Едно кратко писъмце, защото нали се говори, че комунистите, а и кървавите щикове на съветската армия. Точно така, донасят тук репресиите. Репресиите и това. Да, прочетете. 5-6 реда. Прочетете, от кого е? Шефа на съветското разузнаване Павел Фитин до Георги Димитров на 13 ноември 43-та година. Слушам ви. До другаря Георги Димитров. Получихме сведения, че началникът на отдел в българската милиция Главенчев, става просто за Главинчев, по националност македонец, в миналото като чели терорист, по настоящем ръководещ работата по арестите, по свое усмотрение разстрелва арестувани, като пренебрегва указанията на ЦК на БКП. Опитът на ЦК на БКП да призове Главенчев към ред нямаше успех. Сега Главенчев подготвя арестуването на всички членове на Светия Синод с изключение на Софийския митрополит Стефан, заради това, че през 1944 година свое обращение към бившото правителство Синодът се изказал срещу партията. Съобщавам ви за сведение и вземане на необходимите мерки. Фитин. Руснаците спасяват Синода от арест и се обявяват срещу Лев Главинчев, който тук е изкарван едва ли не и още нещо. Марионетката опитът на Русия. Опитът на ЦК на БКП да го запти не успява. Да. Той е човека, който е... ЦК на БКП са опитали да го спрат. Да го спрат. Е, това наистина разбива доста митове. Да, които и между другото, знаете ли кога е излезла тази, а никой няма публикува? Кога? В книгата, всеизвестната книга «България непризнатия противник на Третия райх», която е излезла 1995 година във военно издателство. Очевидно, когато някои съвременни историци в кавички четат историята, те пренебрегват някои от фактите, за да може да паснат. Значи, служат си с два метода. Единият е премълчаване на неудобни факти. А другия? Другия е преувеличаване на тези, както с Народния съд, както с другите. Има и трети, разбира се, той е лъжа. Но все пак те избягват. Но като, понякога, като се увлекат, не могат. Ето, например, в това злополучно предаване на История БГ. Да. История БГ, нека да припомни на зрителите. Лагерите. Предаването за лагерите, в който водещите беше поканил четирима историци, е силно казано, които бяха съвсем единодушни, или според сполучливия израз на Жел Вагенщайн, един фашист в пет лица. И там журналиста Христо Христов каза нещо, което да не каже дали е вярно. На въпрос от публиката, вярно ли, че е имало лагер преди това в Беле, той казва не. Не е имало лагер. Най-близкият е бил Свищов. Нещо грубо. А всъщност каква е истината? Истината е, че в самия остров няма лагер, където е бил, но има на брега, на Белене. Той се води лагер Белене. Всички. И през зимата на 43-та година е преместен там заедно с този на Гиген в Свети Врач, сега Сандански, защото през зимата не е могло да се работи. Жестоко нещо. А те искат да ги експлоатират ден и нощ. Той е военен трудов лагер. Тоест комунистите го наследяват на практика от предишния режим. Ама разбира се, както много други лагери. Представете си, лесна работа ли е това? Да намериш какъвто и да е покрив на затворници, независимо при която и да е власт. Трябва да им организираш храна, трябва да им организираш работа. Това как става? Още една тема искам да обсъдим с вас, понеже
тук водим се по справочника, който психодясното се опитва да вкара в учебниците по история. Да. Това може да е отделна тема, която да обсъдим. Но една от идеолозите на тези новите програми и писател, професор май била Евелина Келбечева, да, професор в Американския университет, разбира се, в Благоевград, обяви, че децата трябва да излезат от 10-ти клас със знание то за България, 16-та република на Съветския съюз. Да. Понеже знам, че темата ви интересува и знаете, ще ни кажете ли каква е истината по тази толкова скандална преди няколко тема? Години с историка, може би най-големия историк и изворист в България, Цочо Билярски, бяхме подготвили едно томче с две стенограми. От тази стенограма на Декемврийския пленум 1963 година, в която наистина се взима такова решение. Но и с предишния от Мартинския пленум, пак от същата година. Защото тогава се случва Мартинския пленум нещо невиждано и нечувано. Какво? Изведнъж на своя пленум ЦК на БКП заявява доклада, Тодор Живков изнася специален доклад, заявява до тука с фалшификациите и с Македония. Ние сме комунисти, ние сме верни, ние сме всичко, обичаме Съветския съюз, но от тук нататък България ще има собствена политика по македонския въпрос. Тогава, когато вече току-що Хрушчов е опитал и е успял да нормализира отношенията с Югославия, чита се, че Югославия държи стратегически позиции в Европа, една малка България да каже, нас не ни интересува, Хрушчов, този има, не знам неговата достоверност, до край не съм го видял като документ, но Тито казва на Хрушчов, дайте ми Македония и влизам още утре. Във Варшавския договор се връщам. И изведнъж една малка България съобщава на Съветския съюз. Ще се противопоставя по тази тема. По тази тема и ще има собствена политика. И наистина се започва. Всички тези книги, които са подготвени от това да излизат. Тома Македония, какво ли не. Руснаците, братушките пообясняват. Да. Почват да мислят да го сменят. Да сменят Тодор Живков. Да, и с техните хора в Политбюро, които никак не са малко тогава. Там и Цола Драгойчева, и Тодор Павлов, и кой ли не, които са били дълги години емигранти в Съветския съюз. Почва се обсъжда. Той обаче знае това нещо. Има си агент в семейството на Брежнев, както говорят злите езици. Веднага му донасят това нещо и след дълго мислене и съвсем по шопски, обаче мисля, че прави най-гениалния си ход в цялата си политическа кариера. А то е, и това е да станем република на Съветския съюз. Тоест, според него това е начин да дадат Тодор Живков да оцелее политически пред руснаците, а не толкова реално как желание. Как свършва това? Разбира се, руснаците казват, ние сме поласкани, но то е невъзможно. Да. Ще разширяваме нашето, собствено си пак империята на злото, някой иска да стане част от нея. Нали, от пропагандна гледна точка е нещо огромно. Ние, но клекват и разрешават на България да има собствено мнение по македонския въпрос. Това е цената, великия ход, който той прави. С това наистина той си извоюва правото на самостоятелна политика по отношение на Македония. Да, да. Всъщност, да. Гениален ход. Кой ще разреши? Това е 63-та година. Колко години след това? 15-те на години. Години след Втората световна война някой да преразглежда границите на Европа. Да, да, да. Прасте, то звучи като абсурд. Нека да поговорим и за другото, което много често става дума под психодесните митове. Връщаме се на Втората световна война и стигаме до врата как Съветската армия окупира България. Окупаторка ли е Червената армия? Темата е много голяма. Съветският съюз влиза, но в крайна сметка, айде представете си, че бяха влезли англичаните, защото този вариант го има. Нали, да. Тогава за тях щяхме да наричаме окупатори. Втория фронт да се открие. Да, да. Обаче, какво ще да стане с България, когато се знае, че на Парижката мирна конференция Англия подкрепя Гърция и границата ще да минава сега между Асеновград и Пловдив, ако Съветски съюз не се намесва в наша полза. И става доста сложно така как да се преценяват на някои усилията, на някои противници на новата власт по това време. И тук вече е свързано и с една колеблива политика малко на Съветския съюз
И тук е един от най-жестоките митове, между другото, ако ми позволите малко. Разбира се, кажете. Когато говорят за предателството за Македония на това, говорят как сме се продали, как това. Никой не споменава един дребничък, ама много дребничък факт. Кой е той? България е загубила Втората световна война. Да, този факт отсъства обикновено. Да. И по някакво чудо Тито не взема Македония, нашия пиринския край, още до края на 44-та година. И после казват как те искали. Как ще искат, когато същата тази Македония, този пирински край го иска и Гърция. И Англия се намесва най-решително. На страната на Гърция. Да. Не е минала Парижката мирна конференция. За какви изобщо може да става въпрос размени на територии, присвояване на територии и даване на друг територии. Това е абсурд. Друг е въпросът вече, когато е 47-8 година. Да, тогава вече е отделен въпрос. Отделен да. Въпрос, но и там е, когато се говори за Македония и за това. Между другото, имам един много интересен ръкопис, но и за него не мога да намеря начин да го издам. Какъв? Една английска професорка, Елизабет Баркър се казва. Много интересно изследване. Комунистическите партии на Балканите и македонския въпрос. Още от 18-та година до 48-ма година. И какво се казва, и какво е интересно? Значи, след Мерсия Макдърмот, може би тя е най-големата българофилка, която съм срещал в това. И тя разглежда битката за Македония. Започва още 1940 година. След това там отива пълномощник на ЦК 43-та година Боян Българанов. И след това Методи Шатаров. Стария българин, който, както го нарича Тито, на който има паметник на площада в Македония. Как го такова? Как? Те са антититовисти станали май. Но тя разглежда отношенията на отношенията между БКП и Югославската комунистическа партия между войната. И трябва да ви кажа, вътре има удивителни факти и неща, които аз не съм ги срещал като нейни твърдения. Примерно тогава БКП дига лозунга една територия, една партия. Тоест, това означава, че след като ние сме една територия с Македония сега, по време на Втората световна война, не може Югославската компартия няма никакво... Да претендира за Македония. Тук трябва да си ходи. Тито дига лозунг. Взимайте, братя македонци, взимайте оръжието, тръгвайте да се борите срещу фашистските окупатори. БКП излиза с окръжно. Предайте си оръжието с фашистските окупатори, ние ще се борим. Защото иначе ще излезе, че вие се борите срещу България. И куп още такива нещица, които са много любопитни, които накарат накрая да стигне до извода, че БКП си е една националистическа партия, която... И че всички тези неща, които отстъпки, които те правят на югославяните, примерно 100 учители. Какво са 100 учители за 300 000 население? Които прави, то е за забаламосване. На сърбите да ги излъжат и са ги излъгали. Това е извод в ярко противоречие с сегашната модерна историография. Разбира се, аз много простенчески го разказвам. Да, разбира, там е по-сложно. Но понеже казахте нещо, искам и него да изясним, тъй като вече вървим към края на първата част. Съветският съюз е този, който спасява териториалните граници на България. Да, разбира се. Не, защото между другото... се говори, че нали, те са окупатори, едва ли не са готови да дадат цяла България като армаган. Между другото, на два пъти в наша полза се намесва и САЩ. САЩ е напълно против териториалните претенции на Гърция, когато тя иска да с оглед на бъдещи военни нападения на България и е против и гласува против във военната комисия. САЩ и Съветския съюз реално помагат. Да. Англия, защото Англия интересува Гърция, защото покрай нея минава пътя и за Суетския канал и тя иска друг на този Суетски канал да няма. Иначе Чичко Сталин щеше ли да остави? Имаме, да не тук, казвам го, защото имаме новина. Кървавия окупатор реално се бори за интересите на България. Да, така е. И за собствени си интереси. След като България е негова, той разбира се, че иска иска тя да е колкото може по-голяма. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.